Така, привет от мен. С две думи изчистих доколкото мога. Нали, пак не мога да го оближа, но като за мъж смятам, че ако изчистих добре. Това е вашето жилище. Виждате, редени са като ламинат, в смисъл, че не е следва на някаква права линия. Мисля, че така го искахте. Оп, тук съм забрал кутийки да сложа. Ще се поправя веднага. Така, контакт. Ключ за тази част отделил съм я с цел, евентуално ако я ползвате за дрешник или нещо, което по-рядко се използва от коридора, да може да се отделя на осветлението. Пък ако решите, може да ги направим заедно. Не е проблем. Ключ за коридор. Лампите вие решите къде ще са разположени. Още един ключ за коридора, за да може тази стая да е автономно. И там ключ за коридора. Общо са 3 за този коридор. Тук ключ контакт. Този коридор за този коридор. Виждате почвите в пода. Да наберем най-важното. Малко ги цапам в момента, майката вървя, защото е мокър пода още. Но няма проблем, мисля. Там сложих перваз, за да видите как стои с перваз. Ще го сложа по-насветно. Аба. Да се разгубявай. Ето как стои, много добре. Се връзва. Да може да прецените каква боя да използвате. Така. Има тук там е блокучета още, ама те вече са толкова важни. Така, показах ви ключовете. Плочките свършват заедно с вратата, за да може преходната лесна да остане под крилото, като се сложи вратата. Така, и стигаме до това. Ето ви оплъзгането. Не съм махнал лепенките. Помня, че знаете защо. Така. Виждате как върви. Тая част вървят дължината така. И тук, нали, понеже за да се вършат, трябва да е наобратно, особено напречно. Ако виждате добре. Не знам точно как. Така, ето го плъзгането. Почувстващия комплект. Така. Това е сервизно помещение. Бойлер е сложен, включен за проба, работи идеално. Виждате как е направено. Там ще са контактите, външен монтаж, така сме ги заложили. Пералнята, то чиста, мръсен, с кран, както се му реда. Тук е шпакловано навсякъде, горе таванче, евентуално за плафон тук е предвиден извод, може и луни, както прецените. Да влезем вътре да видим как изглежда вътре. Възгането. Супер. Супер. Тук сме оставили временно старата лампа, защото иначе много тъмна стая се получава. И така, виждате, загрява се. Даже сега изключи. Така. Си. И тук двете врати се оплътняват много добре, няма да има проблеми. Вратата на тоалетната, тя е с новаче, нали? Това е едно фолио, което ще махнете после. Да минем през тоалетничката първо.
Сега ще да ви дам общ извод някакъв. Много добре се получи, много ми хареса тази туалетничка. Ще е много свежа. Ще е работеща е. Напълно функционална. Направихме покерче лекичко. Ето го мръсния канал. Вижте как минава от тук. Те се вижда едва много леко. Сложихме централно, да е. Предполагам, че така го искахте. Всичко е правилно по проект. Да ви покажа, че работи. Тук съм я оплескал малко с фугичка, ама тя не е използвана. Даже вижте. Не е използвана още, затова така смело се бъркам вътре. Нейлончето даже стои. И така. Сега. Това е другото възгане, отваряме туалетната. Там извинявам се, че върху мивката има още такива неща. Няма в комплекта сифон, между другото трябва да купите сифон. Евентуално аз ще го взема, вие ще си го платите. Но няма да стане днес, защото честих това няма. Като дода за ела да довършвам и защото тук като слагах тая кутийка малко направих бела. Защото тук е точно между двата профила. Както и да е това лесно ще го оправя, но точно в момента няма да стане. Като дода следващия път. И тук там е евентуално. Сега в момента не мога да видя. Се надявам да няма много поправки. Той след грунда евентуално ще се види, ако има някъде пропуснато. Той има със сигурност, но просто обема е голям и не го виждам. Така. Ето е банята. Таван е шпаклуван. Ревизиите. Много добре стоят. Не можеш само с една, трябваше да са две. Основен кран. Ще покажа. Ето го. Останалата част. Така, видимер. Спирателен кран. Включително и това е полипропилен. Де факто от този кран, не знам дали се вижда, че е тъмничко, почва на полипропилен. Вижда ли се? Тук си идва метал, няма как да го сменим тая част, обаче от тук нататък е сменено всичко. Така, тракчето. Остава да му сложа малко силикон в двата края. Панела. Сифончето. Приятно изглежда сега, като е готово. Не съм бутнал вратата. Тук се чуват и тези неща опират, но не съм ги махнал, за да не се цапва това панела. Няма проблем да се махна. Може и вие да го направите. Между другото, купих пак фуга, една пакетче и не ми стигна, вижте за колко не ми стигна. Ето тук и цялото додолу две плочки са. Там. Не ми стигна малко фуга. И това трябва да купим малко. И така. Общо взето, това е баничката. Много светла, много приятна. И тук ако се сложи и огледало, ще стане чудно. Мивката е трайно сложена към стената. Вече не мърда. Батерията е работеща, просто нямаме сифон. В смисъл не е вързан.
То нямаме за да вържем. Няма само така капачка. Преминаваме нататък. Даже тук видях една дупчица съм забрал. В момента, като дойде фугата, ще го правя. Общо взето е готово. Това ви го показах. Пак да го видите. Вътре видях, че доста е тъмничко, може би трябва да използвате някакви по-светли цветове. И пак изглед на коридора. Да, това е таблото, което подготвил съм дупката, за да не спирам напрежение, в смисъл, за да има ток в апартамента, съм го оставил така и веднага щом имаме възможност да вземем предпазителите. Това е около 2 часа работа. Това са новите и ставите кабели между тях. Тук към вратата го сляхме. Може да не е много така истинско, но това беше варианта. Не знам кога каква врата ще слагате, но и дали въобще ще я сменяме. Ще я сменяте. Но общо взето това е. Разпускането се получи много добре. Хареса ми и на мен лично и аз бих си направил така. Приятно. Не губи място. Идеално. Ами какво друго да покажа, нещо да не би да забравям, не знам. Да, сетих се. Забравям естествено. Тук също е оправено. Ако забелязвате. Само не е пришкурено, но то, понеже днеска му ударих финната, много дебело беше тук. Така, ще ви покажа в кухнята как е. Тук е новото ВИК, новата вода. Затапял съм я. Като решите, маха се тапата, свързва се към случая, към това. Батерията. И това е. Няма... Друго няма.